Здравейте отново. Много ми е приятно, господин Евтимов, и също така да водя отново една такава интересна и важна тема за меделие на бъдещето, отново свързана с политиките, с новите неща. Тук ще си говорим за дигитализация, за младите хора, за това как вие помагате за тяхното развитие и като цяло за растителния сектор в България. Изключително ми е приятно, че точно с вас ще си говорим на тази тема, защото BASF е един лидер при тези технологии, и то не само в земеделието, ами и в голяма част от индустрията. Благодаря за топлите думи, благодаря за поканата. Да, BASF наистина се стреми да подкрепя във всяко едно направление нашите клиенти. За последните 30 години, откакто BASF има представителство в страната, ние освен с иновативни продукти и технологии, успяваме да подкрепяме и земеделието, като се опитваме да създадем един по-добър имидж в широката общественост. Не случайно и през тази година BASF България стартира кампанията «Земеделието – най-благородната професия на земята». Това е международна кампания, която вече беше проведена в много страни, както в Англия, Франция, Полша, дори в страни от Южна Америка и Азия. Единствената цел на кампанията има да осведоми обществеността, че земеделието е отрасъл, който се среща с много предизвикателства, и тези предизвикателства фермерите се борят с тях именно и само единствено с една цел — да произвеждат по-достъпна и качествена храна, която да достигне до трапезата на всички. В България имаме за цел още веднъж да покажем на нашите клиенти, че тези трудности, които срещат днес те, не са нещо по-различно от трудностите, които се срещат и при колегите им в останалата част на света. И не на последно място, искаме наистина малко, ако можем да променим представата, да вдигнем имиджа на земеделието като бранш в обществото, именно за да може и да покажем на колегите, че в такива трудни времена в момента единствено само с оптимизъм и с отдаденост можем да продължим да вървим напред. Абсолютно, това е идеята и на нашия първи форум Agri Summit and Awards, така че благодарим на всички, че сте тук днес с нас. Идеята на това, как вие виждате земеделието на бъдещето, какво означава това? Земеделието в бъдещето със сигурност ще претърпи много промени. И може би, когато говорим за земеделие на бъдещето, малко трябва да се абстрахираме от масово това, което се тиражира в медийното пространство, и обикновено то е свързано с вертикални ферми, хидропонни оранжери. Това не е бъдеще, то вече се случва. По-скоро, когато говорим за земеделие на бъдещето, и по-скоро свързано с полското производство, което е все пак основният отрасъл в нашата страна, трябва да гледаме основно в това, че ще се наложи да се използват торове и продукти за растителна защита, които са с по-малък въглероден отпечатък, продукти, които трябва да отговорят на все повече нови изисквания и регулаторни мерки, сортови и хибриди, които трябва да бъдат още по-гъвкави и адаптивни за променящия се климат, и не на последно място, дигитални решения, които до някъде да успеят да отнемат от човешкия ресурс, който е ангажиран в земеделието. Вече си говорихме за зеления преход, за зелените политики. Звучи страхотно всичко това, което казвате, но как кореспондира това с европейското законодателство? Искаме или не, зелената сделка е факт. Единственото нещо, което можем да помислим и не е факт, е това начина, по който тя ще бъде постигната. Всичко от тук нататък, когато говорим за земеделие и бъдеще, няма как то трябва да бъде съобразено с всички тези мерки, които са взети. На първо място, когато си говорим на тази тема, е, че всички продукти, като представител на компания за растителна защита, всички продукти, които ще предлагат от тук нататък, те вече трябва да отговарят на много по-рестриктивни регулаторни мерки. Само един пример: до преди 10 години един продукт, когато започва да се изпитва ли едно активно вещество, първо минава вътрешни тестове, за да покрие параметрите, които компанията е поставила по отношение на ефикасност. След това се стартира процедура и тестове, такива каквито са по законодателни мерки и регулаторни мерки. Днес обаче е точно обратното. Първо се стартира с тестове, които трябва да докажат, че активното вещество или продукт отговаря на всички нови и завишени критерии, спуснати от Европейската комисия, и едва след това се започва да се тестват продуктите за това реално тяхната практическа ефикасност в земеделието, така каквато производителите имат нужда. Но другото, което е интересно, че един такъв дълъг процес понякога може да отнеме и 10 години. Но продукти за растителна защита са една част от нещата, които
за в бъдеще ще бъдат неизменна част от производството и ще отговарят на новите изисквания. Друго, което компанията предлага и е в унисон на всички тези зелени директиви, това са така наречената група на азотни инхибитори. Като тяхната основна цел е да намалят изпарението на азот в атмосферата, което също е един от основните критерии, които трябва да бъде постигнат. Цялостното производство на продукти на компанията трябва да бъде направено с следващи 10 години да се намалят въглеродните емисии, които остават след производството на продукти, трябва да бъдат намалени поне с 30%. И разбира се, не на последно място, вече споменахме за дигитализацията в земеделието, или това са решения, които трябва да помогнат на фермерите да произвеждат по-качествено и по-бързо и по-надежно. Точно. Дигиталните решения. Едно земеделие на бъдещето на мен веднага ми штраква да попитам за дигитализация. Какви са дигиталните решения, които вие ще предлагате и въобще смятате ли, че така, земеделието на бъдещето трябва да е обвързано с дигитални решения? Ние дори да не смятаме, то просто няма друг избор, ако искаме да просъществуваме напред. Ние виждаме, че дигитализацията вече е навсякъде около нас, в ежедневието, в икономиката, в производствените отрасли. Тя ще стане неизменна част и в производството, в земеделското производство. През последните години компанията инвестира адски много и в момента основно имаме три направления, по които работим, и някои от тях много скоро ще влезнат на българския пазар. Първото решение, което е, това е цяла система, така наречен фарм менеджмент или управление на ферма. Това е голяма платформа, която има възможност, от елементарни възможности от това чисто да улесни административния процес на една ферма, преминавайки в това да има мониторинг на машини и на работна ръка и достигнем до там, че тя да дава съвети и приложение какво и кога да се извършва на конкретни полета, блокове или култури. Друго интересно приложение то е по-специализирано в областта на зеленчуци и трайни насъждения. Това е приложението Хорта, което има за цел да известява земеделските производители за евентуална опасност, било свързана с насекоми или неприятели. По този начин ще позволи на фермерите да се оптимизират максимално работния процес и да извършват всички третирания в най-правилния момент, без да поемат излишни рискове. И не на последно място, нещо, което може би най-скоро ще дойде и има много видим и практичен смисъл, това е съвместна разработка между BASF и фирма Bosch. Това е софтуер и хардуер с все още английското име One Smart Spray. На български ще видим точно как да го адаптираме. Но това представлява хардуер и софтуер, изграден от камери, софтуер, който може да разпознава различни видове плевели в реално време, и инжекционна система, която позволява на дюзите на пръскачките да се включват и да се изключват за части от секундата. Това има едно огромно предимство. Ние третираме на полето единствено целеви обекти, там където искаме да попадне хербицида. По този начин спестяваме и няма излишно натрупване от продукти за растителна защита в нецелеви повърхности. И разбира се, най-голямата полза на фермера е това води до икономия и спестяване на средства от продукти за растителна защита. Аз чух изключително положителни неща. Не фарма ми, направо field management, така че възползвайте се, попитайте за повече информация BASF. BASF наистина със смисъл за бъдещето. Много ви благодаря. И аз благодаря.